люлис, турмоза някога? Не точно, моето не е било точно турмоза, а по-скоро засягане на моите чувства. И аз не съм била точно турмоза, но ми по-скоро са засягали самочувствието ми, егото ми и това, което всъщност съм. На какво смяташ, че се дължи турмоза или засягането на чувствата ти? Мисля, че се дължи на това, че хората не разбират, когато някой е различен, да речем, или когато видят някой щастлив, а те са тъжни и засегнати, искат да направят всичко възможно някой друг да се почувства, както те се чувстват. Според теб, каква е причината за турмоза и какъв е антидота? Причините за турмоза винаги са много. Няма просто една конкретна. Повечето пъти е липсата на толерантност към останалите. А относно антидота, всеки намира негов антидот. Няма антидот против насилие. Някога го възприемат различно. Понякога самата аз игнорирам хората и не си давам сметка, че това изключително много рефлектира върху мен. Понякога съм опитвала да им обясня как наистина се чувствам, обаче в повечето случаи не е помагал, затова за мен няма точен антидот. За мен антидота е да се обграждам с хора, които ме обичат, с хора, които ме грижат за мен и хора, които са пълни с позитивни и добри емоции, хора, които те подкрепят във всичко и във всеки един начин. Тормозил ли си някога и защо? Не мисля, че съм тормозил, поне не мисля, че е било съзнателно и че е било нарочно. Аз също не мисля, че нещата, които съм изричала понякога в гнева си, за да отвърна, са били нарочно или... После осъзнавам, че това всъщност, което съм казала, не е трябвало, защото самата аз съм се чувствала зле, когато някой ми отговарял по същия начин. Трудно е да потърсиш помощ и към кого се обръщаш, когато имаш нужда от такава? Понякога съм се справила сама и даже повечето пъти, защото съм се страхувала, че не мога да споделя с някой. Обаче в последствие осъзнах, че мога да споделя с най-близките си хора в лицето на моето семейство и на моите баба и дядо, които също са ми изключително близки. Радвам се, че имам такива хора до себе си, които въпреки нещата, които ми се случват, успяват да ме разберат и най-вече не да решат моя проблема, да ме посъветват как сама да се справя с него. И аз като теб се опитвам по принцип да се справя сам с проблемите или с каквото да е, понеже по такъв начин съм научен и по такъв начин ми е показано. Иначе бих се обърнал към моите приятели, най-вече и семейството, понеже те са много близки за мен. И имам много голямо доверие на тях. Каква е цената на това да си различен? Всеки има различна дефиниция на различен. Дали това ще е по какъв начин изглеждаш или по какъв начин се държиш. Няма абсолютно никакво значение. Според мен това цената да си различен е другите хора да те виждат като нещо друго, да не си дават сметка, че ти също си човешко същество, че ти също изпитваш емоции, които също те изпитват. Самата аз понякога не мога да осъзная каква е цената на това да си различен. Понякога се обяснявам по един начин, понякога се обяснявам по друг.
И като цяло още не мога да намеря отговор на въпроса. Би ли променил това, което сте прави различен? Определено не бих. Харесвам да бъда себе си, защото няма никой друг като мен и защото всеки сам по себе си е абсолютно уникален. И никой не може да прави абсолютно всички неща, които може да правиш ти. Никой не може да се държи както се държиш ти. И въобще няма никой, който да е ти. Аз не мисля, че бих променил абсолютно нищо. Понеже не обичам някой да ми казва какво да правя, по какъв начин да се обличам, по какъв начин да се държа. И не мисля, че това е фактор, за да бъдеш тормозен. Как всеки един от нас може да бъде по-добър? Според мен всеки може да бъде по-добър, ако бъде отворен към нови неща, ако бъде по-толерантен, ако бъде по-обичлив и добър към всеки, независимо от кого. Мисля, че света ще бъде много по-добро място, ако хората просто обичат. Според мен всеки от нас може да бъде по-добър, ако е малко по-усмихнат и малко по-позитивен, но разбира се ни по-така насилен, но ми е абсолютно истински, чисто да се радва на нещата, ако успява да приглътне своята болка и да се радва на чуждото щастие и е по-истински, всеки може да бъде по-добър. Какво би казал на тези, които предпочитат да мразят, вместо да дадат шанс на различните? Бих им казала да опитат. Определено да опитат вместо да мразят, защото самите те са се чувствали така понякога и няма да им е било добре. Когато не дава шанс, няма как да успееш да комуникираш даже с човека от среща и там да го разбереш. Аз бих казал, че трябва да обичат повече. Трябва да показват повече емоции. Трябва да бъдат по-щастливи и да се опитат да дадат щастие на тези, които в един смисъл нямат или в този определен момент не им достига. Харесваш ли начина, по който изглеждаш? Ако да, какво ти отне, за да стигнеш до тук? Ако не, какво правиш, за да го промениш? И да, и не. Харесвам някои неща за себе си, но в същото време не харесвам и някои неща за себе си. А в себе си харесвам, може би, характера си, но не толкова външния си вид. Не знам защо се комплексирам ужасно много, когато гледам другите около себе си и когато погледам човека в огледалото си, казвам, трябва да си по-уверена, защото няма друг като тебе. Ти си една единствена на света. Можеш нещата, които наистина само ти можеш. Ти изглеждаш така, никой друг не изглежда така, ти се държиш така, никой друг не го прави. Кажи нещо на демоните вътре в теб. Ще им кажа да са по-кротки и въпреки нещата, които ги събуждат, те да успяват да се сдържат и да се седят на мястото. Да не ми пречат да се усмихвам, да не ми пречат да обичам и да не ми пречат да живея щастливо. Аз бих им казал да се разкарат, защото вече ми писва от тях, понеже някои от тях ми пречат на моето щастие, така да го кажа. Сиско и Симона, вие свалихте и 10-те прегради.